Вече готовото тесто на сутринта фактически е бухнало до капака. Ето. Вече може да го премесим. Фактически виждате как трябва да изглежда готовото тесто, което просто премесваме за хляба, който ще правим. В случая слагаме бяло брашно малко и просто премесваме. Ако преседи, има вариант да получи киселеене. Зато една вечер е предостатъчно. Кога бухне, премесваме. Сега просто ще премесим. Кога премесваме в случая, както сега правим, трябва да направим абсолютно гъсто или твърдо тесто с повече брашно. По този начин получаваме абсолютно хляб, който е като от магазина, с по-добри вкусови качества, без добавка на различни консерванти, които и да са там. Слагам малко вода, просто по този начин по-добре се премесва. Тестото е еластично, усеща се още при докосване. Вече слагаме и сол. По принцип солта може да сложите повече. Аз слагам хималайска, но всеки може да сложи каквато иска. Може и да смесите, както и аз правя в момента. По принцип той си става малко по-сладникав самия хляб, зато е хубаво да има повече. След като премесим, вече да почваме да оформим хляба. Така. Пръскваме малко и слагаме още брашно. Това може да го правите директно на плота, но в случая просто използвам тенджерата, за да не цапа. Тестото, което трябва да ви се получи, трябва да е твърдо. Докато вечерта беше меко, понеже кога е меко има повече влажност и така се напояват семената, за да са активни за печенето. А сега вече правим твърдо тесто, понеже ако не е твърдо, в повечето случаи самия хляб е по-различен, по-текленяв седи и не може да бухне хубаво. Той бухва, но просто при изпичане се получава едно различна консистенция. И така. Зато и от многото опити, които направих, в този случай сега, кога премесваме, трябва тестото да е доста твърдо, с повече брашно и по-скоро леко сухо. Само тогава се получава пухкав и хубав хляб, който е дълготраен, с хрупкава кора. Не е нужно много да месите, но пък така и тренирате мускулите, което според мен е добре. Значи, кога усетите, че е готово тестото, то просто вече не е лепка. В случая може още малко да сложим брашно. И общо взето е това. Следва да оформим хлябчета и да направим хляб, който го оставяме да втасва в продължение на около 40 минути или 1 час в фурната на 40 градуса. Така, вече спокойно може да оформим хлябчетата.
според мен добре. Така. Идеята е да не цапаме много, но това е доста трудно, понеже винаги няма начин да се цапа. Правя едно бързо премесване и оформяме. Така. Мисля, че е перфектно. Така, ще отделим за два хляба. Ориентировачно. Така. И ще оформим хлябовете фактически. Понеже нямам огромна карта за памет, затова ще покажем единия хляб. Фактически, ето сега, взимаме тестото. Аз лично правя точно по този начин. В някои случаи слагам още мед, но в този няма смисъл. Тестото е перфектно. Правим тази процедура просто понеже нещо при мен се е като ритуал да си го направя. В някои случаи е по-хубаво. Така. Просто почваме леко да навиваме и общо взето това е едното хлябче. Надявам се, че се вижда. Поръсваме с брашно хубаво и го оставяме да втасва. Задължително трябва да се поръси с брашно. Понеже при самото втасване самия квас се хапва от брашното. Кога са готови, ще направя още едно клипче, как ги поставям за втасване и после как са втасали вече. Благодаря.